Ръководителят на Cinema Park Алексей Васясин заяви, че холивудското кино ще се върне в Русия до 3 години. Ще отнеме от 1 до 3 години. Хората и от двете страни живеят с надежда. Всички се познават едни други. Всъщност никой не се е променил, същите хора работят в студията и при нас. Следователно преговорите определено продължават. Друг е въпросът, че в тях няма конкретика. Всички разбират, че ще има ефект на доминото. Щом има поне един, който има смелостта да бъде пръв, други ще го последват. Малките компании вече са тук. Lionsgate може да не е показал предисторията на Игрите на глада, но ще ни даде балерина. Miramax е изцяло в Русия. За сега чакаме. Всичко, от което се нуждаем, е катализатор. Най-вероятно те първоначално ще се върнат не като пълноценни представителства, а чрез разпространение на отделни филми. И дистрибуторите ще започнат да се борят за новите филми.